Нашето проектно предложение основно цели повишаване квалификацията на служителите на община град Добрич. И сега ще ми позволите, ще кажа само, че общата стойност на проекта е 89 395 лева и 68 стотинки. И периодът за изпълнение на проекта е 12 месеца, като договорът е сключен на 8 май тази година и всъщност ще продължи да се реализира до 8 май следващата 2014 година. Общата цел на проекта е подобряване на професионалната компетентност и капацитета на служителите от общинска администрация за по-ефективно и ефикасно изпълнение на задълженията. Т.е. той задължително трябва да рефлектира върху качеството на работа на администрацията и да допринесе за още по-ефективна обърната с лице към хората, ориентирана към потребителите на административни услуги, администрация. Първата задължителна дейност за всеки проект, това е управлението на проекта. Екипа за управление на проекта се състои само от трима души, освен мен като ръководител на проекта. Координатор е Светлина Иванова, счетоводител на проекта е Румена Маринова. Ние предвиждаме обучаване на 88 служители в 29 вида обучение. Чуждоезиково обучение извън предлаганите в Института по публична администрация обучение. Тук, идентифицирайки потребностите и нивата, които са постигнали наши служители в обучението по английски език, сме определили и съгласно постъпилите заявки включването на служителите в обученията в различни нива по английски език, виждате както са изписани. И освен това, във връзка с нашите проекти трансгранични, освен това във връзка с провеждане на различни културни и други прояви, е предвидено и така на малък брой служители, начално ниво обучение по румънски и по немски език. Друга дейност, която е така по-специфична и която има за цел подобряване на обслужването на всички групи граждани. Това е обучение в жестомимичния език. Тук предвиждаме обучение на 6 служители. Може би, знаете, имаше публикации, че двама наши служители, една служителка от Центъра за услуги и информация, една служителка от дирекция ГРОН, вече са преминали такова обучение, но то беше проект на неправителствена организация по програмата за финансиране на граждански инициативи, също финансирана от общината. Това е проект, който се финансира 100% от страна на програмата, т.е. община Добрич няма собствено финансово участие, а Националното сдружение на общините в Република България също изпълнява подобен проект, много голям, в който също наши служители ще могат да се включат в различни от тези обучения. Т.е. наистина целиме повишаване квалификацията, уменията, знанията и респективно това да цели повишаване на услугите, които предоставяме на нашите съграждани, респективно съответно по-добре да се справяме и в конкретните ни задължения като експерти,